нещо видно ще на Roblox и да, ще играем в футбол. Нещо добре, ти си. Брат, нали ще ти си на Явно аз трябва да бъда на врата. Защо ми хора ви? Защо винаги аз трябва да бъда на врата? Да те са 5 пъти повече от нас. Как да ги бием? Yes! Браво е! Фаух! Да знам как се казваш, но той не го. Айде! Ай, кретото му! Трябва да преместят малко вратата. Айде, Франки. Правиш. Избиваме топката. Направо ле-мале. Аре, бе, човек, бе, маняк. Какво си не знам. Бе, аз трябва да се връщам. О, как мина през всички. В практика Мухамад. Ако искаш да се кажеш Мухамед Салах, не се пише Мухамад, а Мухамед с И. Българско е. Доста английско. Знаете ли какво? Знаете, че не исках хората не могат да пишат на английски, само много малка част. Така. Айде. О, спасих. Избивам я. И продължаваме още 3 секунди заради сме равни. Избивай! Ах, той как ми попречи. Добре, че спасих. Браво, бе! Айде, вкарахме 1-0. Световното! Аре, мачка, брат! Мачка. Бой! Световното хора, спечелих световното! Тук е него. О, то двамата горкички. Къп. Ето го. О, Мухамад. Поред не мога да пише Мухамед. Но може и да се казва. Това вече най-тъп. Добре, идвам се. Тук всички сме се за Аржентина. Буквално. Хора, тук всички сме за Аржентина, брато. И кои сега ще играят? Въпрос. Аржентина и не мога даже да прочета държавата. Аз не съм от Аржентина. Каква защита само на ходове. Как е сби. Не, фалк е от другия отбор. Спукаха ни. Аре, бе, пич. Кажи ми, че го... колко пъти ще оцелвам тази града? Колко пъти, бе, хора? Трябва да удължат вратата. С 2 см. С една града трябва да удължат. От двете страни. Вратата просто бива. О, то добре, че изби.
Айде, бачка, право, Франки, чиси. Ако искаш... Браво, бе. Това е много добър, бе. Фаух. Мега е добър, вече. Като отбор. Как? Не, пуста тук. Айде. Паснете, бе. Пас. Ей, за много. Никой не беше там. Айде, мачкай. Вкарахме. Тоест аз вкарах. Кажи ми, че е гол. Не, наистина трябва да удължа от вратата. Аз повече гради от удрям, отколкото да отпускам. Не, че никога не съм пускала, ама чакай. Не. Малко, да не може да оцели. Майко, всички гради. Так му щях да ритна, бе. Франк числи 2.14. Значи той е на 10. Де да го знам на колко е, ма... Може и да има есента роден, да я чак. Аз съм Италия. При нидерландците има Ван Дайк. Той защитника е Ван Дайк, въпреки че няма. А е вратар, да го кажем, че е Ван Дайк. Аз съм... Ясно. Бия. Бива ли са толкова прости? Не мога. Как може да си вкарат автогол? Как може да си вкарват автогол? Не знам вече. А защо изрелям от вратата? Само ли? Хора, пишете долу в коментарите Лески или ЦСКА. Вкараха и гол. Жалко. Случва се. Дори най-добрия Яшин. Давай! Още благодаря ти, Коренат ли изби, бе? Не знам. Брат, не на мене, бе. Вижте. О, не. Такова. Брат, не мога. Честно. Няма да бъда напред. Те ще ни пребия. Дай, брат, какво правиш, бе? Какво правиш, бе, човек? Си мега добър. Ма какво ти е доброто, наистина? Не, бе. Бия. Не мога. Конфиденцията ми не мога.
Не мога, човек, наистина. Не мога, брат. Трябва да съм на first person, иначе как да виждам къде е копата. Бърта се едно съм малък. Не, няма бър на first person. Това са най-умните хора на света и да продължавам. Ето. Пас. Ако се срах. Катар срещу Аржентина ли? Да, Катар срещу Аржентина. И ако Аржентина падне, не знам. Пак трябва да са... Не знам коя е набута. Държава. Брат, какво сега се набута? Като пълния манга. Всички в това ниво искат да вкарат гол. Независимо дали е пред врата и ще избият, ма пак искат да се бутат като коне. Кой първи ще... Поне наистина. Такива са хората. Сега кара... Какво правиш? Кажи ми, обясни ми какво правиш. Пас. Идеалният пас. Браво бе! Браво бе! Коренат. Добре, явно аз трябва да съм на ниво. Айде, бейби мачка. GS. Аз пак. GS. Они. Ще вкарват. Кажи ми. Не, как я избивай? Катар падат. Мартина се избива. Просто ще казвам вратаря. Вратаря на Аржентина. Нали е Мартинес? Не се лъжи. Да, мисля, че е Мартинес. Невъзможно да е. Yes, победихме. А, то е едно ли е? То е едно.